4 години стратегия за развитие на туризма, Странджа, достъпна за всеки. Началото поставихме официално на 1 юни 2021 година. Само за 4 години организирахме и проведохме 49 официални събития за почистване и маркиране на туристически маршрути. Поставихме над 900 указателни табели в центъра на всяко село и град и на всички важни разклони по маршрутите. Монтирахме 35 информационни табла с карта и с информация за важните забележителности в населените места. Почиствахме отпадъци около пътеките. Проведохме безплатни походи с каузи. Подновихме нестинарските лудърчета във Влахов дол на голямата Аязма. Издадахме нова подробна хартиена карта на Странджа. Всичко това стана възможност на оценимата подкрепа на много организации, дарители и доброволци.